Предстои ми продажба на имот. Имам хиляди въпроси. Откъде трябва да започна? Кой е най-добрият вариант за мен? Мога ли сама да си продам имота? Разбира се, че може и сами да си продадете имот. Това, което трябва да направите, е да се запознаете много добре с пазара, как работи, какви са спецификите при продажба на имот. Най-лесният вариант ви е да се срещнете с няколко брокера. Винаги може да си направите среща с един, двама, трима, четири брокера. От всеки един от тях вие ще научите неща, които са ви важни. А именно, какъв е процесът за продажба, кое е най-важно, откъде се започва, каква е подготовката на имот. И по този начин вие ще се изясните дали вие самите може да се справите сами с процеса на продажба на имот или имате нужда от брокер. Другото предимство, което вие ще получите е, че по този начин ще се запознаете с брокери и някой от тях може да ви допадне и да решите да работите с него при продажбата на вашия имот. А кое е първото нещо, което трябва да направя? Едно от първите неща, които трябва да се направят, е да се подготвят документите за имота. Никога не забравяме, че имотът не е само стени, тухли, квадратура, квартал, интериор, но той е документи. Много често се случва така, че има объркани, сгрешени документи, за което дори самите собственици не предполагат. Затова предварителната подготовка на всички документи, които са необходими за процеса на продажба, е много важна. По този начин ние ще се спестиме в бъдеще да имаме неприятности, тревоги, да изпуснем срокове и един момент можем да станем и неизправна страна като продавач. Добре, извадихме документите. Има проблем с кадастъра. В момента го оправят. Аз какво да правя? Докато станат готови документите, можем да подготвим имота за продажба, като му придадем вид, който да впечатли и задържи купувача. Какво имам предвид? Подреждане, почистване, освобождаване от излишни вещи. Много по-лесно е, ако не живеете в имота, но ако живеете все още в него, пак могат да се направят много неща. Ние ще ви дадем съвети, кое как да промените и с минимални усилия да постигнем голям ефект. Искаме купувачът най-лесно да усети жилището като негов дом. Забравих най-важното. Колко струва този имот и ще постигнем ли цената, която искаме? За да си отговорим на този въпрос, трябва да направим сравнителен пазарен анализ. Какво означава това? Първо, трябва да сравниме всички конкурентни имоти на вашия в района, в квартала, дори и в съседните райони, защото купувача никога не търси само в един квартал. Той също така търси в съседните квартали, в съседните райони. Второ, трябва да съберем информация от колеги, брокери, които работят на този пазар, в тези квартали за последно сключени сделки. Трябва да се информираме на какви нива са се сключили сделките последните от 3 до 5 месеца. Това много ще ни помогне, за да видим каква е цената или поне до каква цена се доближава нашия имот. И третото, което е много важно, трябва да видим банката как би финансирала една такава сделка. Това е много важно, защото в момента голяма част от купувачите ползват банков ипотечен кредит, за да финансират своята сделка. Значи имаме 3 параметра: конкуренти, последни сделки и финансиране от банките. А трябва ли да приема цената, която ще ми покаже пазарния анализ? Вие ще решите дали да се съобразите с цената от пазарния анализ. Нашата задача е да ви дадем информация, да ви консултираме, но вие сте собственика и вие вземате решение. Сега се чудя кога изобщо ще продавам този имот. Още съвсем малко остана и стартираме продажбата на имота. Всички стъпки, за които до сега говорихме, са част от подготовката на имота да излезе на пазара, които са много важни. Те гарантират една успешна сделка. Почваме подготовката на маркетинговия план, а именно да заснемем имота, да направим видеа, да направим разпределение, да го подготвим да излезе на пазара по най-блестящ начин. Маркетингов план? Чаква план. Не е ли достатъчно да го пуснем в някой сайт? Не е достатъчно. Едно от условията за една успешна продажба и за да постигнем най-добрите резултати за вас, които сме се поставили още на първа среща, е да бъдем активни. Брокерът трябва да бъде активен, трябва да участва и да популяризира имота във всички възможни сайтове, социални мрежи. Трябва да е активен. Какво всъщност правим?
Една от първите ни цели е имота да достигне като реклама за колко се може повече брокери в София. Защо ли? Защото купувачите, които са най-активни, най-често наемат брокер за своята сделка. Как го правиме? Използваме социалните мрежи, Фейсбук, затворени групи, лични обаждания, мейлинг. Както аз обичам да казвам, в един момент ставаме подвижна реклама на самия имот. Така като ви слушам, изглежда до момента, в който трябва да има огледи за имота. Аз трябвам ли ви? Както вие прецените, ако нямате възможност да присъствате, ние ще организираме огледите и без вас. Но вие ще бъдете информирани за всеки един оглед и също така и резултата от огледа. Тук е момента да кажа още нещо много важно. Провеждането на огледи не е само отключване на апартамент. Ние ще контролираме огледите, за да постигнем максимален интерес от купувача. Нищо лично, но как съм сигурна, че правите всичко това? Реклама, маркетинг. Разбирам вашия въпрос. Сега ще ви разкажа какво правим и ние. Всеки петък ние пускаме към вас обратна връзка. А именно, каква реклама сме направили, какви флаери сме раздали, кои социални мрежи сме пуснали реклама, кои сайтове сме публикували имота, както и какъв е резултата. Примерно, имали сме 4 обаждания, 2 огледа или пък имали сме 7 обаждания, нито един оглед. Така че вие ще имате обратна връзка, както ще бъдете в течение на всичките инструменти, които сме реализирали. Кога ще знам, че вече имам купувач? В резултат на маркетинга, който ние сме направили за този имот, ще генерираме голям интерес от много потенциални купувачи. Когато някой от тези купувачи наистина иска да купи имот, той ще заяви своето желание. Тогава влизаме в един следващ етап от процеса на сделката, а именно търговските преговори. При търговските преговори е много важно да се договорят всичките параметри на сделката, които са специфични според профила на купувача, дали ще купува с налични средства, ще ползва ли банков ипотечен кредит. Това е много важно за нас. Ние като продавачи ни интересуват две неща. Колко и кога. Колко пари ще получим и кога ще ги получим. Някакво капаро няма ли да взимам? Някакви пари, за да съм сигурна. Когато договорим всички параметри на сделката, купувачът ще остави депозит. Той трябва да провери имота, да се направи необходимите справки и да се подготвим за подписване на предварителен договор. Хубавата новина тук е, че ние вече сме готови с целия комплект документи предварително. Когато стигнем до предварителен договор, купувачът ще плати капаро в размер на 10% от договорената цена. А останалите пари как и кога ще ги получа? След подписването на предварителния договор са необходими между 30 до 45 дни, за да може купувача да се подготви. Когато купувачът е готов, отиваме на нотариално изповядване. Преди това обаче, банката, кредитираща сделката на купувача, ще издаде гаранционно писмо или писмо ангажимент към продавача. Това е много важен документ за всеки един продавач. В този документ се казва точно какъв е размера на кредита и при какви условия продавачът ще получи парите. Отиваме на нотариус, нали? На финала сме. Да, вече сме на финала. Това, което остава, е след изповядването на сделката, ние да си получим като продавачи парите. Основната задача на брокера е да проследи получаването на парите по сметката на продавача. След като получим договорената продажна цена, вече можем да предадем владението на купувача. И честито!